Защото една от темите, които са особено актуални в момента, е свързана с отношенията между Република България и Република Северна Македония. Темата, по която ще разговаряме, е как БСП оценява или каква е оценката на БСП за българското присъствие в Вардарска Македония през периода 1941-1944 година. Има една позиция, която едва ли не се твърди, че е официалната българска позиция, която гласи, че до 1944 година сме били един народ. БСП стои ли за такава позиция? Според мене, за съжаление, българската армия в Македония е окупатор. Тя администрира тези земи в името на германския интерес и заради това българската мисъл днес съвременна дължи да се отговори на един въпрос. Ние правилно изпитваме гордост от спасяването на българските евреи на територията на България, но дължим големи отговори за евреите от Македония. Тъй като в момента в Македония тази тема се използва като инструмент срещу България, за съжаление имат основания за това. Имат основания за това, тъй като ние не спасяваме евреите от Македония. Нещо повече, преди около година правих интервю с Анжел Вагенщайн, авторитет, който няма как да бъде заобиколен в лявата мисъл. Анжел Вагенщайн споделя нещо. Той казва, ние можем да си говорим каквото искаме, тъй като в момента удобната формулировка е, че ние нямаме вина. На нас ни е било наложено. Той казва, аз лично съм виждал или хора са ми разказвали как всъщност вагоните с евреи от Македония се охраняват от български войници. Това, което ми го казва Анжел Вагенщайн. И не знам защо аз предпочитам да вярвам на него по тази тема, отколкото да вярвам на всякакви други новоизлюпени историци, които се опитват да ми твърдят обратно. Ще ви дам пример. В момента, в който Българската академия на науките, ще го кажа за пореден път, защото стоя зад тази позиция, извърши грубата, брутална провокация, обявявайки, че официалният език в Република Северна Македония е северно-македонски български език, с което направи две неща. Това беше провокация към двустранния договор между София и Скопие. Това беше в още по-голяма степен провокация към конституционния ред на Република Северна Македония. В този момент, в който това стана и в който БАН доразви концепцията, Сърбия се намеси, Сръбската академия за наука и изкуства, и влезе в конфронтация с нас. Вижте, Европа и Европейския съюз са построени на железния принцип на антинацизма. Не може да има каквото и да е отклонение от този принцип. Не може български премиер по смисъла на приемствеността, па бил той Богдан Филов, да ти казва, че националното обединение е извършено от Хитлер и от Мусолини, и днешна демократична България да твърди, че е освободител. Вода този разговор, защото това не го твърди днешна България. Това го твърдат част от учените в България и то не се знаете с какви цели го твърдат. Кое? Че сме освободители? Не, че сме били един народ. Ами не сме били, нали? Ами според мен не сме били. Не сме били един народ с тях, нали? Кога сме били един народ с тях? Ето това. Ето ми почнете да ги говорите тия работи. Не, трябва да имаме... наистина разбирате какво говорите и го мислите. Аз разбирам много добре какво говоря. Съжалявам, че не ни стига времето, обаче трябва да имаме общо българска позиция. И то не правителствена, не политическа. Трябва да бъде ценностна и демократична. Преди да бъде общо българска, трябва да има новини. Ужас, тия новини. И сега знаете ли какво ще чуете от новини? Ние сме демократи с европейски ценности, така че тя непременно ще бъде такава. Добре, благодаря ви. Владимир Тошев. Може би това е един от най-ценните разговори, когато послушах съвета да не говоря по една друга тема, а да говоря само по тази. Благодаря ви много, благодаря на всички.